Здравейте, днес е 2 октомври, аз съм Quantum Астронавт, а вие гледате научни новини. В днешната емисия ще ви разкажа за първото в света сканиране на мозъка на муха, защо това е важно за нас, какво означава за бъдещето и също така как хората, живеещи на Великденските острови, току-що разбраха, че Луната е истинска, не е фалшива. Нека да започваме. Първата новина е свързана с това, че е международна колаборация от учени от много институции, като Кеймбридж и Принстън, са направили нещо изключително епохално. И това е да сканират мозъка на много мъничка муха, на плодова муха. Ще си кажете, защо не на нещо по-голямо? Ами защото в мозъците на тези мухи има близо 140 хиляди неврони. Невроните са клетките на нервната система, от които са изградени техните мозъци. А и нашите. И те са свързани една с друга. Имат близо 50 милиона връзки една с друга. И това е много трудно да бъде сканирано клетка по клетка и връзка по връзка. Те са направили абсолютно прецизна карта, която показва връзката между всеки две клетки, между всеки два неврона. Абсолютно пълна карта на мозъка на такава плодова муха. За сравнение, предишните такива сканирания са били на кръгъл червей, микроскопичен, с 300 неврона в мозъка си и на ларва на плодова муха, която има 3000 неврона в мозъка си. Аз лично бях изненадан, не знаех, че 50-кратно близо се увеличава броя на невроните в мозъците на мухите, преминавайки от ларви към истински мухи. Но научаваме доста неща. Защо това е важно? Защото това да разберем как работят мозъците е едно от, може би, най-трудните неща, с които науката се сблъсквала и би ни довело до невероятни ползи, като например това да разберем защо мислим, кое ни позволява изобщо да мислим, как се движим и така нататък, но би ни позволило да научим повече за умствените болести. Болести като Алцхаймер, болести като шизофрения дори се случват в нашите мозъци. И ако ние знаем перфектно, клетка по клетка как работят, бихме могли да разберем точно какво се случва, как може да бъде предотвратено, как може да бъде диагностицирано по-рано, как може да бъде излекувано дори. Стига да имаме такава изключително детайлна техника, която да работи неврон по неврон, бихме могли да се справим с доста проблеми. Обаче нямаме. За да имаме някой ден, трябва да разбираме какво е нужно и да разбираме как работи мозъка. Плодовите мухи могат да летят, нещо, което повечето от нас не могат. Могат да ходят, могат да издават звуци, когато искат да се чифтосват. Тъй, че техният мозък може да отговаря за доста различни функции. Нещото, което мен ме изненада изключително много, е, че различните неврони за различни функции, като зрение, движение и така нататък, са преплетени едни с други и са в почти целия обем на мозъка. По-детайлни карти и описания може да видите отдолу в описанието, където доста по-подробно може да видите даже видео. Начинът, по който са го направили, е с електронен микроскоп, което не трябва да е голяма изненада, щом говорим за неща с размера на клетки. Обаче са били получени близо 100 терабайта информация. Това е огромно количество информация. Никой един човек не би могъл да премине през нея и да я пресее и да я подреди. Затова най-напред е била възложена задачата на изкуствения интелект да мине през всичките тези изображения и да определи кой неврон с кой неврон е свързан и това до какви ефекти води, като това кой неврон включва, кой кого изключва, защото мозъка не е точно като компютър, но до някъде може да си представяме с включване и изключване на транзистори. Обаче, дори изкуственият интелект не би могъл да се справи с такава задача и трябвало после хора да прегледат дали добре си свършил работата, което е много по-лесно да преглеждаш за грешки, отколкото да го правиш сам, тъй че било е спестено време. Обаче все пак са били използвани огромен брой хора, стотици, които са вложили бая време в това да подреждат информацията и в крайна сметка са били нужни 31-2 човеко години. Тоест, ако един човек сам седне го прави, ще са му нужни 31-2 години. Това е страшно много време. И хубаво, че задачите могат да бъдат така разпределени между хора и изкуствен интелект, за да може да се напредва. Това, разбира се, само по себе си е довело до напредване на самия изкуствен интелект, специализиран за такива задачи, тъй че в бъдеще може да очакваме да бъдат сканирани мозъците и на по-големи животни. Може би една така по-смела, оптимистична цел за нещо, което да очакваме през едните години, надявам се под десетилетие, е мишка. Да бъде сканиран мозъка на мишка.
Друга полза, която ние бихме имали от такова сканиране на мозъка, е, че всичките онези клипчета, филми, Матрицата, например, или на Cool Worlds, страхотните видеа, как може да продължим да съществуваме почти до края на Вселената, ако тя изобщо има някакъв край. Всички те са свързани с това да качим мозъците си в компютри, да ги аплоднем в матрицата. Това към днешна дата не можем да го правим. Ничи мозък не може да бъде сканиран. Това преди време бях чел сравнение, че е толкова трудно, че ще е като кацането на Луната. Само дето едното сме го правили, а другото не сме. На Луната сме кацали мозък, не сме сканирали. Тъй, че аз мисля, че това със сканирането на мозъка действително е много, много по-трудно, отколкото е било кацането на Луната преди 50 години. И понеже сам си го подадох, говорейки за Луната, да ви разкажа за другото нещо днес. Това е, че имаше пръстеновидно затъмнение на Великденските острови преди малко. Аз буквално отворих, чакайте да видя каква е втората новина за днес, отворих сайтовете, които обикновено поглеждам, имаше изображение на затъмнението на живо, което не е интересно. В смисъл, човек може да го гледа и на запис, като така или иначе не е там. Обаче, затъмнението е пръстеновидно и ще има линки за това отдолу. Много ясно си личи, че Луната видимо е по-малко от Слънцето. Една от големите конспирации е, че Луната е фалшива. Тя очевидно е изкуствено създадена. Иначе защо е точно толкова голяма, колкото Слънцето? Само дето, те не са точно еднакво големи, те са толкова големи, колкото и двете ми ръце са еднакво големи в момента. Приближават се едното, другото, отдалечават се, понякога съвпадат, имат част, в която се засичат и са еднакво големи, понякога затъмненията са подходящи, така че си проличи, понякога са подходящи, така че да се види, че Луната може да е съществено по-малко от Слънцето. Това е съвпадение. Марс, примерно, има две луни и по-голямата от тях не може да закрие цялото Слънце, независимо колко хубаво се подреждат за затъмнение. Тъй, че при нас това е съвпадение. И не винаги при затъмнение се напасва толкова идеално, че да си говорим за анунаките, извънземните, които ни наблюдават и са ни създали. И светът е доста интересен, невероятен е и ние може да го изследваме чрез истинска наука, без да се набутваме в такива конспирации. Така, на 10 октомври би трябвало да излети мисия към Юпитер. Тя ще бъде на борда на Falcon Heavy и аз се стремя в канала да отразя всички мисии на Falcon Heavy. Не е сигурно, че ще е тогава, обаче е тема за друго клипче, защо може да се наложи да бъде отложена мисията. Но, в случай, че е на 10 октомври или когато иде, ще има подкаст по тази тема в канала, за да може да я гледаме заедно. Тъй, че всъщност очаквам да има видео до тогава, но ако няма видео до тогава, ще се видим на 10 октомври. Благодаря ви, благодаря на патроните и членовете на канала. Без вас тези клипове нямаше да съществуват. Това е от мен за днес. До скоро!